Ще покажа за хората, които обичат да управляват вратите си с дистанционно управление, как с GSM модул или с някои от другите варианти на управление с Wi-Fi модул, с дистанционно, обикновено дистанционно, могат да управляват вратите си, които имат двигател, решетки, врати за коли и други врати. Всъщност избира решетката, избираме номера на SIM картата в GSM модула. И съответно се задейства вратата. Ето как се отваря решетката на офиса. И съответно решетката на офиса е отворена. Това е модула, с който се управлява двигателя на решетката. Хората могат да управляват двигателя чрез комбинирано устройство от GSM модул, Wi-Fi модул, дистанционен модул с обикновено дистанционно и бутон за ръчно управление на двигателите на врати, штори или бариери. Този комбиниран модул позволява на хората, в зависимост от техните предпочитания, да управляват вратите си с позвъняване от смартфон и обикновен GSM телефон или от приложението Tuya с смартфон или с обикновено дистанционно. Това е комбиниран модул, с който при първия вариант с избиране на номера на SIM картата, поставена в GSM модула, се задейства микропроцесорния модул, който реверсира и управлява двигателя на вратата, штората или бариерата. Втория вариант е чрез монтирания Wi-Fi модул в комбинираното устройство за хората, които предпочитат да управляват вратите си с приложението Tuya на смартфон. Съответно натискат бутона Open или Close и отварят или затварят врата, штора или бариера. Третия вариант е за хората, които предпочитат да управляват вратите си, шторите си или бариерите си с обикновено дистанционно. Съответно натискат единия бутон за отваряне и другия бутон за затваряне. В комбинирания уред е предвиден и четвърти вариант с бутон за ръчно управление на двигателя, на врати, штори и бариери. Този комбиниран уред позволява на хората, в зависимост от техните предпочитания, да използват един или всички 4 варианта за управление на двигателя на врати, штори или бариери. След като отворихме вратата след като отворихме решетката на офиса, трябва да отворим и вратата. Вратата се отваря съответно пак с GSM модула, с избирането на входна врата на офиса. Вече вратата е отворена и ние влизаме в офиса. Използва се възпроизвеждане на говор от устройство, което записва и възпроизвежда говор. По този начин, в този случай, модула за запис и възпроизвеждане на говор замества зумера, който възпроизвежда звуковия сигнал, за да ви ориентира кога да отворите вратата. Но по много по-оригинален начин, с възпроизвеждане на говор, който ви ориентира кога да отворите вратата в рамките на тези 10 секунди, в които обикновено се програмират устройствата, които управляват двигателите на врати, штори или бариери.